Отново формален ден настъпи за съдбата на моите дни. Ден, в който ще чуят гласа ми само докато ехото му отшуми. Как да се подготвя за фарса, който пред мен днес ми предстои? Пак ли да се правя на глупак, вярващ в обещанията на словесните мъгли? Алелуя! Толкова съм важен, ще взема днес да се надуя. Ще се взема на сериозно в цирка, случващ се сезонно. Сипи едно да се напия, безкрайните лъжи от главата си да изтрия. Вече това трудно се търпи, фарса някой друг да го реши. Кажи ми, кой ще го реши? Кой ще го реши? Кой ще го реши? Кой ще го реши? Не съм като в жури на конкурс, в който дефилират красиви девици, на които спонсор пак е подарил нови по-големи силиконови корици. Днес имам правото да ги избирам по красота и ум, да ги сортирам. Как да го реша сред имената славни? Всички са страхотни, толкова са мазни. Алелуя! Толкова съм важен, ще взема днес да се надуя. Ще се взема на сериозно в цирка, случващ се сезонно. Сипи едно да се напия, безкрайните лъжи от главата си да изтрия. Вече това трудно се търпи, фарса някой друг да го реши. Кажи ми, кой ще го реши? Кой ще го реши?